Вицепремиер и министър на труда и социалната политика Ивайло Калфин откри ново архивохранилище на Обединеният осигурителен архив на НОИ в Невестино. Министърът е и председател на надзорния съвет на Националният осигурителен институт. На церемонията по откриването бяха коментирани и теми, свързани с увеличаване на пенсиите. Следващата година вероятно ще има подобно увеличение. По-важно и за хората е по-важно не средната, а с какъв процент ще се увеличат техните пенсии. Това ще бъде по швейцарското правило, което и до момента работи. Мисля, че ще бъде малко по-високо, отколкото тази година. Това показват числата. Тази година беше 1,9. Новата сграда, 11-то хранилище в комплекса. Залата е разположена върху 576 квадратни метра, а след нейното оборудване там ще се съхраняват разплащателните ведомости на осигурителите, прекратили дейностите си без правоприемник от териториалните поделения на НОИ в Кюстендил, Благоевград, Перник, София град и София област.